멋있게 홈스타일을 이뤄냈습니다. 야, 그랬지. 이 뒤쪽에 거 같아. 소리. 또 같이 싸까 미나네. Още една! Той го поиска. И се казва още една. Ало! Скоростта е нова. Аплодисменти, дами и господа! Пирачки румене! Да не дамате ни изненадам, ако ви кажа, че това не е всичко. Погледите вляво! Земята, пилотите ще излязат тънките машини и ще се върли за разговаряне, но ще разпочат от част от част. Всяко величество, което въздушно е съвърваме. Благодаря ти, известни, това са ми ние. Нека наблюдаваме кацането и на двойката МиГ-21. Първи! От двамата, следно място, майор Тихомир Резашки. За публика, където всички ние ще можем да ги видите, да ги питате, да поговорите с тях. Да се убедите, че всички ние, деците и инженерите... Гържа на образа. Имаш камерата? Да. Беше ли? Да. Само за 10 секунди така. Екипаж на самолета на 29. Екипаж на знак 26. Генерал Рандев, може ли автограф? Браво, господин генерал. Поздравление. Добре. Гордееме с вас. Аз с вас. Може ли? Благодаря. Само да кога ще видим учетката. Ще са героите. Благодаря ви, че бяхте тук. Трогнати сме. Генерал Радев. Моля? Какъв си амулет ти мотирате? МиГ-29, разбира се. Какво послание отправяте на 102 годишна? Авиацията не е само самолети. Нашите ВВС са носител на националния идеал. Те са национална гордост. Тези момчета носят националните идеали, заслужават това, което видяхме днес. Добре ви аз. Разбира се, аз съм горд с всички тези момчета мишка от ВВС. Както ви казах, ВВС е огромна школа. Тя е школа за патриотизъм, тя е школа за организираност, тя е школа за национално достоинство.
Ето с този дух България ще върви напред и нагоре, както и изтребители. Добре. Записали? Не, не, не. Не, не, не.